На геймплей коментатор, името ми е Марточката и ще снимам на FIFA 13. Ще направя кариер мод с моя любим отбор Манчестър Юнайтед. Нека сега да започна на правенето на ето. Като менеджер ще е кариерата. Ако искате може да направя като играч, пишете в коментарите. Ще игра на Semi Pro, 5 минути ще е по времето, $2 и ще има европейски турнири през първия сезон. Така, ето. Падам, че съм да влезна група, няма да го правя, както и да късмета. Така. Ето, сега Марточката. Извинете, обърках. Ето, гледат. Всичко ми заредим. Като чакам зареди, ще кажа, че един клип ще е един матч и ако е трансферен прозорец, ще привличам ще показвам как правя опити да привлека играч. Ето сега чакам да започне. Ето, така ще се казва сейвката на кариерата. И сега. Искам да ми отидем изнервят. Казвам много. И пише, Барселона ще се насочи към Руни, аз няма да го дам, ще го откара със сигурност. Все пак той е един от основните ми играчи. И сега ще се опитам да привлека за първи път Гарет Бейл. Поне на мен ми харесва. Ако на вас ви харесва някой играч, пишете в коментарите и аз ще се насоча към него. Ако на мен ми харесва, и мисля, че добрата застава, ще се насочи към него, за да го привлека. И ето Гарет Бейл. Имам 36 милиона 500 за пари за привличане на играчи. И ето сега да правим оферта. Ще заменя един играч и мисля това да е виждане или крило за крило. И ще дам 19 милиона и 500. И с останалите пари ще се опитам да привлека и Уесли Снайдер от Интер. Той ме хареса като играч. Ето сега серия А, серия Б, серия ето Интер, на него, ето Интер. И сега ще Уесли Снайдер, Approach Интер Бой, Approach се. Ето така. Ще предложа играч и той ще е... Да, няма бек, мисля, че ще застанат и ще се оправи без него и ще предложа сума от 15 милиона за включително Уесли. Мисля, че е много добър играч. Ако не ви харесва трансферите, кажете в коментарите. Така, ето, малко ще го спра и получавам оферта на вода. Най-вероятно Барселона и Руни, аз отказвам, като казах. И така. Интер се приели офертата и сега ще пусна договор на Снайдер за 205 милиона. Ще е 5 години и ще влиза в първи състав. Няма начин да го включвам, някъде в първи състав. Като един много добър футболист, според мен, не знам, вика ли дали ви мисли така. Има 2 милиона на разположение и 2500 ще я хватва за бек. И така, те трябва да остана без първи трансфери, но какво се прави? Поне според да много добър играч. И нека някой прати оферта, се видя за Дехия. Не мисля да го дам, никакъв нямам друг вратар, Дехия е много добър. И да, така, точно се приели, нека да прати оферта от 165 милиона за играча 5 години и в първият тим, нали? Видях отдолу, че Уесли Снайдер е приел офертата за контракт и вече е мой играч. Тук
съобщение. Съобщение, не ги чете тези, които не интересуват. И сега ще преместим Снайдер в постоянния състав. А по-скоро ще влезе място на резервната скамейка на Дана Ходжа. Починя удачка. И сега нека да видим дали ще приема. Дали Гардио приел? Да, приеме. И ето, че вече приведе много играча. Сега ще видя на кой ще пусне игра за Фордън, да може да привлека още един. Ако мога, ще го направя. Да има някакво скъпи. Валенция ще влезе на резервната скамейка, нали? Ще остане на резервната скамейка. За сметка на Джони... Не, за сметка на Фил Джонс. И така. Този Карабел ще влезе като... Да. И другата смена, която видях, че Рандик ще стане резерва вместо Хопкос. Така, да има закриване, ще стават 3, но Рандик сама да игра като позиция, 3 опция, така ще ми послужи добре. Така, нали, нека сега да видя кой ще намерите, не ми е много нужно става и да може да го поставям. Нека да видя сега. Тези играчи. Андерсон. Андерсон ще го пусна за Фордън. Ако иска, ще му го дам. Не трябва особено, честно казвам. Би могъл да помогна, но може да се развие с него, за да прокара един друг играч, който съм се намерил. Ако го привлека, тогава ще кажа, ако Андерсон бъде продан, тогава ще... Не, няма така. Тогава това е Лейтън Бейнс. И понеже много добър изпълнител на проект Болинц и удари, затова искам да го привлека. Ето, няма известие за Андерсон, но иска да купи Фил Джонс. Тази оферта ми изглежда добра, но няма, защото няма защити. И така. Ето ще си махнем първата контрола, това ще е край на клипа. Само да го отвесвате. Може да има оферта, някаква, няма. Както и те. Нали стигнахме до първата контрола, това ще е край на клипа. Да не става много дълго, защото трудно се качват и това бяха смарточката. Ако ви харесват клиповете, абонирайте се и очаквайте още нови клипове в близките дни. Благодаря за гледане.